Топ 10 най-богати филмови актьори в света. Номер 1. Арнолд Шварценегер. Един от най-богатите бодибилдъри в света. Богатството му идва от дълъг списък от холивудски екшън филми, като поредицата Терминатор допринася значително за общите му приходи. Филмите Хищникът и Истински лъжи помогнаха за издигането на нетното състояние на Арнолд, подсилено от множество бизнес начинания през живота му. В допълнение към многобройните си филмови роли, Шварценегер инвестира и в продукти за бодибилдинг. Към февруари 2024 година нетното състояние на Арнолд се оценява на $450 милиона. Номер 2. Кевин Харт. Кевин Харт се е появил в много хитови филми, както и е спечелил милиони чрез популярните си комедийни турнета на живо. Неговите филмови роли включват 40-годишния девственик, Ченге за един ден, запознай се с малките с комбинирани касови приходи за филмографията му в стотици милиони долари. Този доход позволява на Харт да води ухолен начин на живот, като звездата притежава някои от най-скъпите спортни коли в света, включително Ферари 488 и Plymouth Баракуда от 1972. Към февруари 2024 година нетното състояние на Кевин Харт се оценява на $450 милиона. Номер 3. Робърт Де Ниро. Робърт Де Ниро беше водеща звезда на новата вълна на американското кино през 70-те години на миналия век, появявайки се в прочути филми, включително Коварни улици и Таксиметров шофьор, режисиран от Мартин Скорсезе. Неговата главна роля в Разярения бик на Скорсезе затвърди репутацията му на един от най-добрите американски актьори, водещи до поредица от награждавани изпълнения през следващите години. Водеща роля в Ирландецът допълнително увеличи на нетна стойност на Робърт Де Ниро, осигурявайки репутацията му на актьор с динамично присъствие на екрана дори на 70 години. През 1989 г. Де Ниро е основател на изключително успешна продуцентска компания Tribeca Productions, а актьорът притежава няколко топ ресторанта по света. Към февруари 2024 г. нетното състояние на Робърт Де Ниро се оценява на $500 милиона, което го прави един от най-богатите актьори на всички времена. Номер 4. Джордж Клуни. Той удари заглавията с ролите си от Здрач до зори, Извън полезрението с Дженифър Лопес, последван от филмовата поредица на Оушън, която спечели стотици милиони по целия свят. Клуни също е известен филмов режисьор. Неговите филми са му признанията на един опасен ум, Пазителите на наследството, Добра нощ и Добър късмет му спечелиха похвали за неговата режисура. Към февруари 2024 г. нетното състояние на Джордж Клуни се оценява на $500 милиона. Номер 5. Том Круз. Том Круз стана международна филмова звезда през 80-те години на миналия век с хитовите си филми Рискован бизнес и Топ Гън. Филмът му от 1989 г., роден на 4 юли, му донесе номинация за Оскар за най-добър актьор, затвърждавайки репутацията му на сериозен актьор с касово влияние. Съвсем наскоро главните му роли във франчайза Мисията невъзможна помогнаха за повишаване на нетната стойност на Том Круз до $600 милиона, което го направи един от най-богатите актьори в света. Към февруари 2024 г. нетното състояние на Том Круз се оценява на $600 милиона. Номер 6. Шах Рух Кан. Известен като кралят на Боливуд, Шах Рух Кан се появява в повече от 80 филма от началото на кариерата си, печеляйки различни признания, включително 14 награди Filmfare. С поредица от телевизионни предавания на негово име и набор от одобрения, нетната стойност на Хан достига удивителните $600 милиона. Способен да изиграе всичко, от романтични роли до по-предизвикателни изпълнения във филми, които са получили одобрение от критиците, Кан е един от най-емблематичните актьори на Боливуд. Към февруари 2024 г.
Нетното състояние на Шах Рух Хан се оценява на $600 милиона. Номер 7. Дуейн Джонсън. Дуейн Джонсън е кичист, превърнал се в актьор, който се е появявал в много хитови филми, включително Небостъргачът, Сан Андреас и Бързи и яростни. Известен със своята впечатляваща физика и силно присъствие на екрана, той е една от най-доходните звезди в Холивуд. В допълнение към актьорските си роли, Джонсън е направил много пари чрез своята марка текила Теремана Текила, продавайки стотици хиляди бройки по целия свят. Към февруари 2024 година нетното състояние на Дуейн Джонсън се оценява на $800 милиона. Номер 8. Джери Сайнфелд. Той е един от най-богатите комедианти в света и е най-известен с това, че играе версия на самия себе си в хитовия комедиен сериал Сайнфелд, който повече от десетилетие беше едно от най-високо оценените телевизионни предавания на всички времена. Към февруари 2024 година нетното състояние на Джери Сайнфелд се оценява на $950 милиона. Номер 9. Брок Пиърс. Брок Пиърс се радва на успешна актьорска кариера, като дете актьор през 90-те години, появявайки се във филми като The Mighty Ducks, Little Big League и Problem Child 3. Неговата огромна нетна стойност не идва от актьорската му кариера, а от партньорството му с Digital Entertainment Network, последвано от компанията Internet Gaming Entertainment. С обширното му портфолио от недвижими имоти на свое име, Брок Пиърс е филмов актьор, превърнал се в предприемач, който дори се е кандидатирал за президент на Съединените щати. Към февруари 2024 година нетното състояние на Брок Пиърс се оценява на $2 милиарда. Номер 10. Джейми Герц. Джейми Герц е американска актриса, която стана известна през 80-те години на миналия век с филма "Изгубените момчета", който й привлече широко внимание и проправи пътя за бъдещи филмови роли. До средата на 90-те години Герц се отдалечи от участието си във филми, фокусирайки се върху редица бизнес сделки и инвестиционни възможности. Въпреки това, по-голямата част от нейното нетно богатство проистича от брака й с Тони Реслер, американски милиардер. Сега класираната като най-богатия актьор в света Джейми Герц се завърна към актьорството след 10-годишна пауза, появявайки се във филма "Искам те обратно" от 2022 година. Към февруари 2024 година нетното състояние на Джейми Герц се оценява на $3 милиарда.